Здравейте с прогнозата за времето на TV+. Утре над много райони от страната слънцето ще се показва по-често, но в следобедните часове отново ще се развие купеста и купесто-дъждовна облачност. Очакват се краткотрайни валежи и гръмотевици. В Дунавската равнина ще духа слаб вятър от запад-северозапад, но по време на валежите временно ще се усилва и ще е с променлива посока. Над Черноморието следобед ще превали и прегърми. Вятърът ще е съвсем слаб от север и северо-исток. Максималните температури ще са около 19-21 градуса. Над южната половина от страната също се очакват следобедни валежи, придружени от гръмотевици. Ще има условия за градушки, най-вече в източните райони. Максималните температури ще са без съществена промяна, между 18-23 градуса, в София ще бъде около 18 градуса. Над планините облачността ще е по-често значителна, следобед ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. Над Скандинавския полуостров, Западна Европа, Централноевропейските страни и Централното Средиземноморие ще е предимно слънчево, следобед с купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места ще превали и прегърми. Над Пиренеите ще е слънчево. Облачно и с валежи от дъжд ще е в Словакия, Полша, при Балтийските страни и в северо-западните части на Европейска Русия. У нас и през следващите дни времето ще е сравнително хладно и променливо. Ще има и слънчеви часове, предимно сутрин, но остават и условията за следобедни превалявания и гръмотевици. Преобладаващите максимални температури ще са между 19 и 24 градуса. Вятърът ще се ориентира от изток, а в петък от север-северо-запад. Тогава и температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!